И здравейте хора, днес ще направим ревю в Magicraft. Това е сервер, този сервер е пуснат отскоро. Има направени ларпове, сега ще ви покажа. Като се регистрирате, ви пуска ето тук. Това е като ларп сервер, веднага скачате и се оцелявате. Ето, сега ще ви покажа. Ето. Следващото ларп е ларп Агарио. Ще го видим. Ето ми ларп Агарио. Тук предполагам, ако искате да имате китове, трябва да се закупите ранг. Да, тук може да се закупите ранг. TNT Run. Това са като минигеймс игрички. Survival Games. Skywars има. Агарио има. И Kid Battle има. Следващото ларп е Warpaint. Ето го е Warpaint, тук може да купувате полшинки, ето Poisonки, Стренчки, Instant Healthки, Fireки, Speedки и още много. Знака са. Добре. Умрях както и да. Следващ ларп е паса. Ето го ларп е паса. Тук става хубаво да пита, когато скочите и тук вече набиете. Добре, следващ ларп е ларп Kid Battle. Една секунда. Това беше Kid Battle, его там. Его Kid Battle. Агариото, това вече го показах. Warp Minigames го показах, това е минигеймса. Warp PvP. Ето го Warp PvP-то. То всъщност тук като спални, тук ви пуска, като се регистрете. Следващ Warp е Warp Skywars. Така. Тук са минигеймсовете, за трети път си вам тук. Така, следващото ларп е ларп SMS, там може да купувате рангове. Сега ще ви покажа ранговете на какви цени са. Така, цъкнете на табелките, за да видите някаква информацията. Лагна. Ето го VIP, има VIP+, Magic User Plus и най-хубавия ранг там. Да, много хубаво е направен този ларп. Следващото ларп и предпоследен е ларп Staff. Там показва всеки какъв ранг е. Там показва онерите, админите, модераторите. Сега има само един онер и един онер. Онер е Panda LP, а пък онерът е... Не мога да му произнеся по името, но ето, до някъде го виждате. Да, от другата страна няма нищо. И следен ларп е Warp Survival. Така. Да, тук ви става като се регистрите. И да, ако път ви е харесал, може да се абонирате, да го лайкнете и това беше малко ревю на Magic PvP. Гледайте и се забавлявайте. И до скоро!